Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно и днес в петък. Ето важните теми с анализи и коментари до 20 часа. Ако си спомнете, в края на миналата година в това студио, собственикът на FBET Найденов хвърли бомба с обвинение към хазартния бос Васил Божков. Близо половин година по-късно бомбата не е обезвредена и днес порази върха на властта в България. От Дубай Васил Божков каза, че България се управлява от хунта, че общото между мутрите през 90-те години и сега е Борисов. Имаше го тогава, има го и сега. А различното е Пеевски. Тогава го нямаше, днес го има, допълни Васил Божков. Според него, бухалките на съвременните мутри са прокуратурата, ДАНС и данъчните НАП. Пеевски назначи Гешев за главен прокурор, каза Божков и допълни. Говорил съм си многократно с Влади Горанов. Ако е знаел за хазарта, да си подава оставката. Ако не е знаел, пак да си подава оставката. По спортните страсти Божков коментира, че Борисов е унищожил Левски, защото с грубо нарушаване на закона е унищожил компаниите на Божков, които издържаха клуба. Ето така, коронавирусът си отива и се връщат въпросите, по които властта и преди не обичаше да говори много-много. Както написа Полина Паунова от Свободна Европа, Борисов на следващия брифинг ще има да отговаря на много въпроси, защото днес Божков обвърза официално и публично Борисов, Горанов, Пеевски и Гешев. Самият Бойко Борисов обаче каза пред сайта на Вестник Сега, че Горанов не е отричал да познава Божков и попита риторично. Какво са му взели? Завод ли, предприятие ли? Просто хазартът стана държавен. Борисов отхвърли обвиненията за специалните такси и за спестените такси за хазарта. По повод пропуснатите такси от комисията каза само това, че хората от нея били подсъдими, но пък не казва нищо за оставка на финансовия министър Горанов. Самият той, Горанов, заяви, че ако Божков има доказателства за това, че го е съветвал как да плаща по-малко, нека да докаже това, каза Горанов. Любопитното е да се отбележи, че вчера прокуратурата използва любимия си прием, оспорван от юристите, и пусна записи по разследването за тол системата, от които става ясно, че една певица набеждавана, може би, че е близка до Божков, та според тези записи певицата можела да предизвика страх в шефовете на агенция Пътна инфраструктура. Важни са обаче фактите, че вече повече от месец за Гешев и за прокуратурата не съществува една друга тема. С разследването на сайта било за ролята на евродепутатката от ДПС Атиджей Илиева Вели при прикриването на нарушения с евросредствата в Държавния фонд Земеделие. Вели, ако си спомнете, замени в Европарламента Пеевски като депутат, а по време на тези събития главен прокурор беше Цацаров, него заместник сегашния Гешев. Спасяем ли е вече Горанов, господин Панев, защото продължава безкрайно проверката защо живее без да плаща наем на кръстника си, за Българската банка за развитие и кредитите. Сега се оказва, че не е знаел и за унези 700 милиона лева. Ние знаем, че който застрашава рейтинга на премиера Бойко Борисов, обикновено бива отстрелван. Ако неговия инстинкт проговори, че Горанов вече му застрашава рейтинга, той ще бъде освободен от поста. Това е хубавото на кризи като тази. Недоимъка в държавните финанси карат държавните структури да се реформират. Пазара на горива, Лукойл, преди това хазарта беше преди кризата, но има нещо полезно в цялата тази криза. Мой гост е Владислав Панев, финансист, съпредседател на Зелено движение, общински съветник в София от Демократична България. С него ще говорим за това, че отмяната на изолацията и на извънредното положение не отменя необходимостта от дългосрочни, смислени и действащи мерки в защита на бизнеса, особено на малкия, лесно уязвим бизнес. Какви предложения за помощта на бизнеса? Какви предложения за неминуемата актуализация на националния и на столичния бюджет, както и за назначението на заместник кметицата, която идва от надзорния съвет на Топлофикация? Ще говорим, разбира се, за продажбата на тока, за фирми свързани с ковачки, но и за това, което той намекна за сблъсъка тези дни на държавата с Лукойл Нефтохим. Днес финансовия министър Горанов изведнъж откри и заяви, че в България акцизът е нисък за сметка на високата цена на горивото преди облагането му. Това нещо в това студио го казаха поне 100 пъти
енергийни експерти, цяло съзвездие от експерти. Васко Начев, Илиян Василев, Мартин Владимиров, Христо Казанджиев. Интересното е, че сега това се чува. Да видим дали и кога ще бъде поставен и въпроса за това дали има България фактически суверенитет върху петролното пристанище Росенец, което се ползва от Лукойл Нефтохим. А иначе, Гърция, Франция и Испания вече са почти готови с начина, по който ще отворят морските си плажове. Най-вероятно разстоянията, на които ще бъдат поставени чадърите, ще бъдат по-големи от досегашното и такива гледки няма да може да виждате. Помощта за авиокомпаниите с туристи също е на дневен ред. В България единственото, върху което се фиксира министър Ангелкова, са безплатните чадъри и ваучерите за отстъпки за българските туристи, но прословутите концесионери на плажовете не преливат от ентусиазъм. Не е ясен и санитарния протокол. Какъв ще бъде този сезон? Какви са възможностите за промяна на модела на българския туризъм? За това ще чуете коментара на Любомир Попюрданов от Асоциацията за алтернативен туризъм. Двата месеца извънредно положение, разбира се, плътната изолация и най-вече първите симптоми на икономическата криза са фактори, които със сигурност се отразиха на имотния пазар, който по принцип е доста консервативен и не реагира за ден-два. Как кризата се отразява на цените, на обема на продажбите, на наемите, на търсенето на новото строителство? Има ли промяна в поведението на тези, които предлагат имотите си за краткосрочен наем, като за Airbnb? Отиват ли, мигрират ли към дългосрочното наемане? За всичко това ще чуете коментара на Цветелина Чакърова от Агенцията за недвижими имоти Явлена. А иначе, от важните теми, които следя в деня, трябва непременно да отбележа, че Европейската централна банка отговори твърде хладно на Конституционния съд на Германия и потвърди независимостта си и желанието да изкупува дълг в тези смутни времена. Вчера съдиите от Карлсруе предизвикаха с критиката си към банката много интересни последици за еврото и за цената на дълга. А иначе, коронавирусът си е коронавирус, но изненадващо Китай и Съединените щати ще продължават да изпълняват търговското споразумение за избягването на митническата война. Нали си спомнете, имаше и това преди коронавирус. Тези споразумения ще бъдат изпълнявани въпреки напрежението около ролята на Пекин при разпространението на COVID-19. А като елемент от новата реалност е твърде показателно това, че Рено затвори след съдебно решение един от току-що рестартиралите заводи. Решението на съда е по жалба на синдикатите, недоволни от равнището на мерките за сигурност на работниците. Ако си спомнете, по тази тема попитах министър Сачева какво прави социалното министерство за изработването на прословутите санитарни протоколи за отварянето на заводите в България. Както в края на всяка седмица, днес е ред на рубриката Анима. След свалянето на ограничителните мерки, въпросът е ще се държат ли българите като шведски тинейджери на Слънчев бряг. Големият въпрос сериозно е какви са последиците от двата месеца изолация за обществото, за хората, за видимите и невидимите поражения, но и за осъзнаването на някои стойностни неща в личността. Говорим си за възможността тази пауза да ни даде осмислене на живота, но разбира се, за това ще говорим с Детелина Стаменова. Искам да коментирате това, че днес генералният секретар на ОНЕ Гутериш предупреди, че пандемията ще доведе до пандемия от омраза. Така ли е? Това е нещо, което се очаква още от когато започна да се говори за психиатрия на пандемиите. Миналата година беше издадена една много сериозна книга по въпроса и там се дават много примери за това как хората, които са от чужд етнос, много често стават жертва на омразата, защото носят. В България има по статистически данни някъде около 4000 китайци, но азиатците ще срещнат доста голямо неодобрение навсякъде. Да не говорим пък за вътрешно българските реакции. Две думи за времето сега. Kia Stonic. За тези, които живеят на пълни обороти. Две думи за времето на фона на кадри. Погледнете прекрасен залез.
на кадри на живо от площада Свети Георги в Лавалета, Малта, където е това прекрасно изложение на цветя. Долу виждате ли е изписано «Имайте надежда». С този поздрав към всички, които гледате денят в България и в чужбина, да кажа, разбира се, че през нощта ще бъде ясно, вятърът ще стихне, минималните температури ще бъдат между 3 и 8 градуса, утре ще бъде слънчево, вятърът ще бъде слаб и максималните температури ще се повишат вече почти до летни стойности, между 22 и 27 градуса по-ниски по Черноморието. Kia Stonic. За тези, които живеят на пълни обороти. Ето за секунди и какво е състоянието на частотата на въздуха. Наживо от сайта airsofia.info.